Шофьорът прегазил пешеходци на Таймс Скуер в Нью Йорк заяви пред съда, че е искал да убие всички и че полицаите е трябвало да го застрелят. Ричард Роха, с който се вряза с колата си в минувачи, убивайки 18-годишно момиче и ранявайки 22 мадуши, души, е признал пред разследващите полицаи, че е пушил марихуана, примесена с ангелски прах. Изчакват се все още резултатите от токсикологичния тест, но един от свидетелстващите полицаи разказа, че 26 годишния Рохас бил с премрежен поглед, говорил неясно и залитал. На съдебното заседание срещу с който е от Бронкс, беше повдигнато обвинение за убийство, извършено с пътно превозно средство при отежняващи вината обстоятелства. Той трябва да се яви отново пред съда другата седмица. Трима от ранените от него са в критично състояние с със сериозни мозъчни травми. Властите в Нью-Йорк и служители на ФБР заявиха, че не смятат инцидента за терористичен акт.